След седмица от Черноморския комплекс за Албена ще потеглят участниците в 32-то едноимено рали, валидно за европейския шампионат с коефициент на трудност 20. До крайния срок, 4 май, бяха подадени 59 заявки от 8 страни, като начало на колоната ще застанат 5 пилота с приоритет Б, а именно Димитър Илиев, победител за Източна Европа през миналата година с Seat WRC, шампион на Германия Армин Кремер с Toyota Corolla WRC, шампион на Западна Европа Роко Тенисен, Холандия също с Toyota, трикратният превенет на Стария континент, добре познат и у нас, Ерико Бертоне с Peugeot 306 Maxi и руснака Александър Потапов с Subaru Impreza WRC. За добро класиране ще се борят още Николай Златков, Toyota Corolla WRC, Ясен Попов, Hyundai Accent WRC, Тихомир Златков, Ford Cosworth, Иван Маринов, Mitsubishi Lancer, Радослав Козликов и Илия Царски с автомобили Ford Escort WRC. Един сериозен списък от пилоти и коли, на който би завидял всеки един организатор. Какво предстои? Стартът ще бъде даден на 18 май, петък, в 16:43 пред хотел Добруджа. Първият автомобил ще финишира в Шумен в 20:42, като ще бъдат изминати общо 160 км, които 33 скоростни. В събота, 19 май, началото е в 7 сутринта, като колоната се отправя към Сливен. След това по обратния път към Шумен ще бъдат преодолени общо 427 км, в тях 12 изпитания за скорост, с обща дължина 135 км и с 4 сервизни парка. Първата кола се очаква в 17:46 пред хотел Шумен. Неделя, 20 май, начало 6:30, последните 461 км от Шумен през Сливен към Албена, нови 10 скоростни изпитания, най-дългото от тях Молова гора, 17 км и 800 метра, която ще се кара малко преди 12 часа. По обед последният скоростен етап Виница край Варна е с начален час 16:04, финала е в 17:03 в Албена, като в последния ден има нови 4 сервизни зони. Ринг Плюс ще ви покаже пряко старта в петък и финала в неделя. Не сме уточнили само часовете на нашите включвания от трасето. Следващия четвъртък в Супермотор Спорт ще научите времето на тези репортажи. Ще ви срещнем и с повечето от фаворитите. И нещо много важно, също в четвъртък между 17 и 20 часа трасето на Ладжа Манастир ще бъде затворено за така наречения шейкдаун, което означава, че всеки, който иска да изпробва колата си, ще има тази възможност. За тези, които няма да присъстват на този интересен скоростен пробег, ще покажем най-интересните моменти в Супермотор Спорт на 17 май, мисля, че от 20:30. В следващите минути ще ви срещнем с автомобилния пилот номер 1 за миналата година, Димитър Илиев. Най-после се сбъдна мечтата на Митко Илиев да се качи и да стартира с кола ВРЦ на Рали Албена. В края на миналата седмица той направи така един тест в Германия и затова искам да му дам думата той да обясни за какво става въпрос. Да, действително, вчера се прибрах от Германия. Карах Seat Cordoba ВРЦ, еволюция втор, 99-та година, участвал в световния шампионат. Моделът е малко старичък. Но пък за сметка на това отбора, който поддържа колата, е доста професионален. И действително колата беше в много добра кондиция, всичко беше направено както трябва. Дори интересното беше, че за 10 минути ми се смениха целият заден мост, за да мога да пробвам с един друг заден мост как ще ми пасне колата. Работи се действително професионално в този отбор. Да, мощността предполагаме, както винаги, плюс 300, което нищо не означава. Да, да. Всичките автомобили ВРЦ се водят 300 коня плюс, което не е ясно точно колко е. Нещо по-интересно за този свят? Първо, за първ път влиза България така кола. Да, за първи път България. Аз за първи път карам ВРЦ. По-интересно, колата е с активни преден и среден диференциали. Има всички системи почти, които са в автомобилите ВРЦ, старт бутон,
Какво ми направи впечатление при управлението? Много, много лесно се управлява този автомобил, значи много хубаво се и на пътя. Въпреки че го карах на едно доста спънато трасе, където нямаше възможност за... нямаше бързи завои, дори само остри обратни. И останах с много добри впечатления. Не знам сега как ще пасне сравнение тук с нашите отсечки и въобще с настройките на колата, тъй като като нямаш опит с такава кола, тя има 99 настройки. Значи може по 99 начина да бъде карана. Аз лично нямам опит в тия неща и затова ще трябва да се доверя изцяло на техните инженери, които да ми кажат как да карам. Притеснен ли си от това, че ще стартира с номер 1? Не, напротив. Щастлив съм. По-добре е да стартирах с номер 1, още трасето е чисто, няма изкарана фракция. А публиката не се ли притесняваш? Не, защо? Аз много обичам България да карам за българската публика. И накрая една прогноза, разбира се. Значи, нашия отбор взимаме тази кола с надеждата да можем да се борим за първо място в генералното класиране на Рали Албена. Разбира се, ще идват доста силни състезатели и прогноза почти не мога да се направи.